защото толкова гнусно, вредно и жалко управление не е имало в българската история. Факт е, че и доказателство за това са и днешните събития, в които министър-председателят Денков се изпързаля като сапун в турска баня и избяга от залата. Но, както са казали хората, когато кораба потъва, първи изчезват мишките.